първи път в живота си. И сега какво ме преследите и те ми казвам, виж, ето, да. Няма интерес да е пълни. Защото я смачка. Да, да е пълни, виж как късетки представя една върху друга да бъде. Да. А по отношение на триулова, спомени сега, не е в състояние никой тук да отдели меджита от цаца. Да. Виж, меджита, един вид, виж цаца, друг вид. Успява. Казвам, че са два вида. Да, но няма как. Включи се, помогли нещо на хората. Thank you.
7-8!